Това е самолет банан. Разцъкваме света на Kaufland в Roblox. Вау, то даже е с формата на Kaufland, мама. Виж. Всичко е измислено. Я при самолет. Това е самолет банан. Айде сега към плодовете и зеленчуците при рецептите. Намерихме рецептите! Така може да направим вкусна доматена крим и супа. И също така може омлет с гъби и кашкавалче. Айде омлет да направим. Ама виж, трябва да съберем продуктите. Ето. Ето. Сега трябва да сме много бързи. Бургер. Не трябва да събираме вредното. Виж, лук. Не взимай бургерите и картофите. Трябва само полезно. Иначе хора тук не трябва да взимате вредните неща, защото иначе ви изчезват хубавите продукти. Дай аз да пробвам. Айде, ти събра всички вредни продукти. Няма, ето. Чакай, трябва ми време да фанам. Това лук ли трябва да е? Сигурно. Би трябвало. Хора, това ще се справите. Не е много трудно. А добре, защо бучетата са вредни? Значи събрали сме 7 зеленчука и 4 плодове. Това е супер! Имаме зеленчуците за рецептата. Айде!